ученици, уважаеми родители, изпращаме една хубава за нас учебна година, през която нашите ученици постигнаха много положителни резултати в учението, в труда, в извънкласната дейност. Радваме се и поздравяваме всички наши ученици, които постигнаха тези хубави резултати. Дори само да спомена за изявите в проведеното състезание, много наши деца се класираха до последния кръг, което е един добър атестат за работата на нашите учители. Радваме се на успехите, които вие постигате, когато се изявявате в школата по изкуства, към читалище развитие, към галерия видима и други институции в нашия град, което е добро представяне за вас, което е добро представяне и за нашето училище като цяло. Като ви поздравявам с успешния край на учебната 2010-2011, искам да ви пожелая много успехи в бъдеще и, разбира се, много весели игри през предстоящата ваканция, за да се видим отново на есен с усмивки на децата в по-горния клас. На добър час през ваканцията! Какви ще бъдат вашите оценки? Аз тук с няколко деца говоря преди малко. Те казаха, не ми е интересно, защото знам госпожа. Аз интересно не съм казвала на никого нищо, кой с колко ще завърши, по предметите като цяло, но явно вие не се знаете, някой от вас, които бяхте сигурни. Има ли някой да не е сигурен дали ще завърши? Нещо много сериозно. Така. Ами аз се пристъпвам, защото виждам, че всички вие сте нетърпеливи да си получите бележниците и естествено наградите за тези, които сте учили много с ентусиазъм, сте били внимателни в клас. Сега аз бях наистина много точна в това да определя отличниците, т.е. да напиша точните оценки, като наистина някъде лекичко може и да дадох от себе си, но този път наистина не съм дала толкова много. Особено по основните предмети, на които държа много. Така че всички резултати, които са тук и които вие след малко ще получите, са реални. 90% са реални. Това, което вие всъщност сте си изкарали. Това ще получите. Така. Сега започвам с най-добрите. Аз ще започна с едно от децата, но още от сега казвам, че това първото или второто или третото или четвъртото дете и четиримата, които са пълни отличници в класа, са просто пълни отличници. Не мога да кажа, че един е повече от другия и така нататък. Не, че другите, които следват с една петица или там с две петици, не са добри, напротив. Те също през годината много са се старали, както и всички вие, след като завършвате. Въпреки, че пак ще видим след малко, ако всички ще преминете в четвърти клас. Но това искам да кажа, да не се притеснявате, че, например, ще извикам да кажем сега Венелин Милчев Минчев. Това е първият добърен отличник, който получава книга за отличния си успех, получава един диск, който е награда от Сдружението на българските начални учители. Това е тези изпити, които минахте, т.е. тези състезания, не изпити, състезания, които минахте, с грамота. Това го получават още 6 деца, 7 са общо, които са се явили на тези състезания. Бележникът и една характеристика, която характеристика е за родителите, да си видят всъщност някои показатели, по които децата са се справили по време на учебната година, за учебната си работа и по време на общуване и боравене с емоции. Значи четворката е най-доброто, тройката е пак добро, но малко по-така. И имаме двойка и единица, не владее означава едно, 2 е незначително, 3 в голяма степен, 4 напълно, 0 няма информация. Това е, вие ще си го видите.
И само искам предварително да кажа, че всички деца или са с всичко 4, или тук там има трое. 4 са тук там 3. Значи няма двойки, нули и единици. Така, това е за характеристиката на родителите, за която я давам тук при получаване на бележниците. Така че аз на Вени му пожелавам, искам да го поздравя с отличния успех, с пълният отличен успех, да му пожелая в 4-ти клас, пък и за напред да бъде все така добър, да кажа пред всички, че той взе второ място на Салабашев. Така вижте, Иван Салабашев. За страната на Иван Салабашев беше първо място. В страната пето, а иначе в областта Гълмоляс е второ място, така че по математика в състезанието. Така че честито. И все така. Заповядайте. Следващата ни отличничка е Мирела Христова Никола. Тя също получава книжка за отличния успех. Извинявам се много. Ваканционните другачи. Ето, заповядайте. Вие ще получи по едно ваканционно другаче. Без преси, кажи ми да не те забравя преси. Преси е тук, нали? Така? Защото тя се ми. Така. Също получава диска с ето тази грамота и характеристика прилежи. Дипломите до година. Аз няма какво да кажа, освен да ти пожелая винаги да бъдеш така. Ентусиазирана, просто нямам за тебе какво да кажа за напред, освен винаги напред и по този начин. Заповядай. Благодаря ти. Така, продължаваме с Ники Христов Йоков, Николай Николашко. Същото пълен отличник. Браво, Ники, винаги така, значи малко по-спокойно искам, иначе и по-бавно. Точно така, спокоен и по-бавен и няма да имаш никакви проблеми. И за напред, също грамотата с диска, книжка за отличният успех, бележникът вътре и характеристиката с ваканционното. Добре, че ваканционното да добре бъде. Честито! Благодаря. Така, и още една ученичка, която въобще не е на това място, както казах преди малко. Това е Ивана Цветанова, която също е пълна отличничка. Получава също диска с грамотата за много хубаво представяне, за отлично представяне на тези състезания, бележка и характеристика. Ивана малко повече участие, ти се знаеш, това е единствената забележка, която продължавам да изисквам от теб и винаги така, напред. Да забравяме винаги. Така, следващата отличничка е Петя Христова. При нея е математиката малко. Петя, това е единственото, което имам забележка към теб, по другите предмети всичко е наред. По математика в 4-ти клас искам малко повече задачи да се решават, повече упражнения. Ти можеш. Можеш и тази година. Много мъничко не ти достигна, но си отново отличничка, получаваш книга за отличният успех. Така че честито. Заповядай. Благодаря се. Така, Борис Симеонов Николов. Не очакваш ли? Да. Ами знаеш ли, че беше на коса, аз малко ти дадох? Малко ти дадох, да? Но въпреки всичко успя. Защото ти можеш. Това показва, че ти можеш. И в 4-ти клас не обещай пред всички тук, че ще бъде още по-добре. Ще бъдеш на едно по-първите места. Нали? Честито!